Писатели без книга. Автори на ненапечатана съвременна градска проза. Вчера четоха до някъде импровизирано едни съвсем пресни текстове. Двама писатели с 0 книги. Единият е в студиото на нашия ден сега. Добро утро на Нинко Кирилов. Добро утро. В този разговор ще вървим по пътя към отговор на въпроса: необходимо ли е да издадеш книга, за да бъдеш наречен писател? И към, може би, по-важния: какво трябва да напишеш, за да бъдеш наречен такъв? Да тръгнем от тук. Писател ли сте? Аз винаги, поне от известно време, така смея да се заявя като писател и поетът Тома Марков ми каза, аз от 13 годишен, когато се представям някъде, казвам Тома Марков поет. Изглежда малко самоцелно, изглежда като твърде голяма заявка, като твърде високо самочувствие, но мисля, че това е начинът, по който трябва да се представя един човек като писател и вече обществото ще реши дали е такъв, независимо дали има книга или не. Къде ви открива това общество? Къде публикувате? За кого? А и от колко време? Публикувам почти изцяло за себе си, разбира се, защото супер много се радвам, когато напиша нещо хубаво. И когато си го харесвам, го публикувам в блога ми, който е много лесно откриваем, като се напише Нинко Кирилов в Google. Иначе пиша откакто мога да чета. Така, че, кога е това? Всеки има различна година на започването. Около 5 годишен бях, ако не се лъжа. Майка ми беше решила, че трябва да се науча да чета горе-долу, поне преди да отида на училище. И това много ме зарадва, защото реших да чета нейна четанка, след това си започнах книгите и така. Може би тя е била първия оценител на написаното. Кои са сега? Сега не знам всъщност. Предполагам, че читателите на блога. Много ме зарадва, че на вчерашното четене, въпреки че нямаме издадени книги двамата с писателя Атанас Атанасов, нямаше как да подписваме книги, които някой си е взел от някъде, но много хора дойдоха и поискаха да им напишем по нещо на разпечатаните текстове, т.е. беше странно да раздаваме едва ли не чернови с автографи, което е абсурдно за българската действителност за неиздавани писатели, но това се случи. Така че явно има някакъв шанс. А другите писатели, които познавате, колко важно е за тях това, което са написали, да бъде не в интернет, разположено на страниците на книга, възможно за пипане? Егото на писателите е огромно. Всички, които пишат, искат някакъв тип признание. За его ли става въпрос или за по-лесен достъп до по-широка аудитория? Не знам вече кое е по-лесният достъп. Дали интернет или книжното тяло. Аз естествено много бих се зарадвал, когато най-накрая се случи да се появи моя книга на хартия и да си я гледам, дори да си я сложа така някъде да я гледам. Супер самовлюбено. Шегувам се, разбира се. Но тя ще задоволява само егото, няма да отваря път към повече читатели. Естествено, че би трябвало да отвори път към много повече читатели. Друг тип. Да, разбира се. Сигурен съм, че хора на възрастта на родителите ми, например, не се ровят в блогове, за да четат нова българска литература. И сигурно много от тези хора ще ни кажат, така ще ни отговорят на въпроса, който поставихме в началото, че да, необходимо е да издадеш книга, за да бъдеш наречен писател. Сигурно и не вярвам, че ще грешат много. А вие? Как смятате? Вие другите хора около вас, Атанас Атанасов, който заедно с вас чете вчера. Аз вярвам, че човек много лесно може да разбере дали е или не е писател. Не само по това какво му говорят мама и татко, как го убеждават, че е генийчето, а спрямо това как останалите хора възприемат неговите текстове и той как се чувства от това и какво се случва след това. Много е важна реакцията на реакцията. Изминалото време и цялата обратна връзка постъпила след него. Това ни води към това какво трябва да напишеш, за да си писател, наистина писател. Не съм написал Братя Карамазови или Името на розата, но аз пиша примерно, поне така го определям, съвременна градска проза с някакъв намек за магически реализъм, защото много си харесвам тия автори. Но все още не мога да кажа, че съм написал нещо наистина голямо и стойностно, защото ако бях, то щеше да е на хартия и щяха хората да го знаят. И нямаше да съм така наречен писател без книга, щях да съм автора на еди коя си книга. А кои са онези другите наистина писателите, които
си заслужава да знаем. От българските да тръгнем. Съвременните български градски прозаици, които четете. Съвременните, на снощното четене много се зарадвах, че един от любимите ми съвременни писатели дойде Васото. Става въпрос за Васил Георгиев. Иначе Тома Марков, Радослав Парушев, Момчил Николов, Стефан Иванов. Те са ясни общо взето, кои са. Защо обаче? Защо сякаш е ясно? Когато този въпрос бива зададен, винаги се изброяват общо едни и същи имена от 8 до 10. Милен Русков също трябва да се добави. Много е просто, защото това поколение, тяхното имам предвид, имаха няколко обединяващи ги субкултури, като имам предвид легендарното списание Егоист, което събра тях и като автори, и като писатели, публикуваха техни разкази, публикуваха техни журналистически материали, публицистика и така нататък. И много важното, по-скоро самоиронично наречено от тях новия кръг мисъл, тъй наречената бърза литература, които бяха именно някои от тези автори, които се събраха и едно българско издателство ги издаде заедно 4 дебютни книги, заедно имаше турнета на автори, което е невероятно просто да се случва в съвремето ни, които обикаляха, правеха четения съвместни, самопромотираха се и ако бяхте попитали тогава да речем Момчил Николов, кой е неговия любим поет, той предполагам щеше да каже Тома Марков или Стефан Иванов и обратното. Ако тя ги бяхте попитали за прозаик, щяха да кажат Радослав Парушев или Момчил Николов. Как се влиза в тази група? Не се влиза. Тя е оформена, завършена? Така мисля аз, да. Ние се познаваме, настоящите по-младите се познаваме с тези хора, но това не ни прави част от тази група. А новите групи? Има ли ги? Няма. Всеки действа само за себе си? Точно. Това е голям проблем. Вчерашното четене е направено от двама автори. Да. Толкова ли е максималният брой хора, които могат да се съберат, за да направят нещо заедно? Ами аз миналата година имах един по-амбициозен проект и събрах 6-7 автора и направихме едно по-голямо четене. И извода от това беше да не правя никога повече такова нещо. Защо? Защото нещата бяха много разностилови, много различни и не мисля, че това е начинът да се направи. Едно четене трябва да бъде за своята си публика, така ли? Да, то едно четене си намира публиката и това много рядко са само близки приятели, които просто да подскачат като мържаретки и да ръкопляскат на правилните места. Просто ако не се получи контакта между текстовете, прочита от страна на автора и публиката, няма как. Вашите разкази, за разлика от много други, с по-биографично звучене, което позволява на хората, които присъстват на подобни четения, да си представят си себе си в ролята на героите си, имат свои собствени герои и невъзможни понякога ситуации. Да, има, да. Но остава ли това все още до някъде дефицит в българската литература? Наличието на прекалено голяма автобиографичност и описването предимно на случки от собствения живот? Даже си мисля, че съвсем спокойно може някой да му обвини, че краде този елемент. Примерно Радослав Парушев го прави редовно това нещо. И това не е наскоро. По принцип, той е герой в доста от разказите с истинското си име, с истински имена на свои познати приятели и други писатели, които се разпознават там. Но ако можем тази нишка да определим като водеща при различаването на класическата и съвременната литература, ще се запази ли тя и все още ли преобладаващия брой автори ще пишат предимно за видени случки? Нямам идея. Зависи какво четат. Стивън Кинг беше казал, че има само един начин писателя да се превърне наистина в такъв и то е само чрез много четене и много писане и няма друг вариант. Така че много зависи от това какво четем. Мисля си, имате един разказ, в който се появява една пукнатина пред един блок. Може би това е съвсем реална случка. Някой е казал нещо за някаква пукнатина в асфалта. Изведнъж обаче в този разказ тази пукнатина се превръща в пропаст. И ето това е може би разликата в това човек да описва живота си, който за съжаление обикновено
не е фантастичен. Обикновено нещата в него са предвидими до някъде и възможни. Да, така е, да. Всъщност има пукнатина, има точно такава дупка, само че не е близо до дома на героя Мики, а е близо до работата ми. Как тази дупка се превърна в пукнатина в разказа? Защо? Как тръгна натам? Честно казано, аз чета страшно много Маркес и нещата ми идват много логично да се изкривят до такава степен, в който вече да се превърне една пукнатина, да се превърне в символ. А сега какво четете? Каква книга носите с себе? Сега чета Дон Делило, Космополис и много се радвам, че най-накрая хората ще могат да чуят за Дон Делило покрай едноименния филм с Робърт Патинсън. Защото той е страхотен автор и около него някакси станаха известни имена като Брет Истън Елис, Чак Паланиук и други. Докъде стигнахте в книгата? До средата съм, защото чета по съвсем малко си почивам след Достоевски. Хората могат да прочетат нещо от Нинко Кирилов на неговия блог. Искате ли вие да ни прочетете няколко изречения от тази книга? Просто тя е на масата. Мога. Той има много хубави неща. Става въпрос за един ден, който изцяло прекарам в лимузина. Слезе по мраморното фоайе с асансьора, в който звучеше Сати. Простатата му беше асиметрична. Излезе навън, пресече авенюто, обърна се и застана с лице към сградата, в която живееше. Почувства се като нейно продължение. 89 етажа, просто число. Незабележими зад гладката облицовка от непрозрачно стъкло с бронзов цвят. Те двамата, човек и небостъргач, имаха обща граница, общ ръб. Небостъргачът бе висок 300 метра, най-високата жилищна сграда в света, стандартен правоъгълник, чиято единствена отлика бе размерът. Излъчваше онзи тип скука, чиято дълбока бруталност се разкриваше едва с времето. И затова му харесваше. Когато се чувстваше така, той обичаше да стои и да го гледа. Когато се чувстваше несигурен, сънен и маловажен. Книгата е на Дон Делило. Чете я Нинко Кирилов, писател без книга за сега, автор на съвременна градска проза. Благодаря ви. И аз.